Поздравявам всички българи за положителния конвергентен доклад от Европейската комисия, в който има само няколко отрицателни аспекта, като образование, съдебна система, реформи в здравеопазването, икономика, инфлация и така нататък. Но това няма значение. Единството, което има значение, е, че България е добре приета в еврозоната. Искам да кажа, българите са благородни хора, защото те поставиха на първо място поставиха Европа, която е в огромно затруднение в този момент, и чак на второ място поставиха своята страна. Това е много благородно дело, много малко държави биха го направили. Ето сега под руско влияние остават само единствено Швеция, Унгария, Полша, Дания, Румъния и Чехия. Разбира се. Да не говорим за Швейцария и Англия, които са изцяло под натиска на Русия, но леко по леко и това ще бъде променено през годините. Искам да ви кажа, че тази благородност българска ще бъде възнаградена. Всеки един българин, който умре, ще отиде в рая и ще получи 100 девизи. А всеки един управлява България по време на влизането в еврозоната, когато умре, ще отиде в рая и ще получи по 200 девизи с сини очи руси при това. Дами и господа, уважаеми благородни българи, учете арабски, за да може да седнете на маса на преговорите в Европа. Благодаря.